Безплатните антигенни тестове вече са отпуснати, съобщи Меджидиев и добави, още следващата седмица ще бъдат отпуснати допълнителни средства и за защитно облекло и за тестове, както и да се подсигури заплащането на хората, които осъществяват вакцинация. Средствата ще бъдат отпуснати с задна дата. Първата задача, която Меджидиев си постави извън COVID-обстановката, е механизмът за устойностяване на лекарския и сестрински труд. Лекарския и на сестринския труд. Изключително важно. Той е част от по-мащабната реформа на здравеопазването, според мен. И в крайна сметка трябва да се стартира такова нещо. Ние проведохме вече разговори с съсловните организации на специалистите по здравни грижи. Очаквам от тях да ни бъдат хора за дадени хора, които да участват в работната група. Работната група ще започне работа още от понеделник другата седмица за изготвяне на проект в най-кратък срок, говоря за 15-20 дни, и в последствие за изготвяне на цялата наредба за установяване на труда. Втората задача, която сме си поставили, е подобряване на превенцията и профилактиката в детското здравеопазване. 100% продължаваме изготвянето на проектите, които влизат в плана за възстановяване и за психично здраве, и антираковия план, и плана за спешната помощ по въздуха. Всички тези инициативи, по които се работи, ще се постараеме, ако можем, да ги завършим в този мандат. Служебният министър съобщи, че вчера е избран нов надзорен съвет на Националната здравноосигурителна каса, който ще се ръководи от доктор Златанов. Още в понеделник се свиква първия надзор, който да приеме анекса за допълнителни средства за лечебните заведения, заключи Меджидиев.